В студиото на Ранни вести Георги Николчев коментира фалита на британската компания Томас Кук, който се случи на 23 септември. Специалистът посочи, че международният туроператор не е регистриран в националния ни туристически регистър. Проблем наистина, който е най-важен и никой за сега не го казва, това е, че всичките договори, които са подписани от Томас Кук, са подписани по английското законодателство. И всички тези проблеми, които ще имат българските хотелиери, те трябва, за да си вземат парите, ще трябва да се съдят в Англия по английско законодателство, да наемат английски адвокати и така нататък, което е изключително сложно. Близо 6000 туристи и 58 хотела в България са засегнати след фалита на компанията. Само банките имат да се търсят около 1 милиард и 800 милиона. И както знаете, за да стигнат парите до хотелиерите, те трябва да се наредат в една редичка, която я стане, я не стане в годините. Дали ще бъдат обезщетени? Първо се обезщетява държавата, след това банките и вече зависимост от самите кредитори, които са, тръгват определени от адвокатите и от съда. Фалитът на Томас Кук е един изключителен удар по родния ни туризъм и крайно време е ресорното министерство да разбере, че хотелиерите са гръбнака на българския туризъм, заяви Николчев. Министерството на туризма има голямата информация, която идва от абсолютно всякъде, като се почне от статистика, от външни фирми, от хотелиери. Както виждате, до сега не се е говорил за хотелиерите. Изведнъж министърката почна да говори за хотелиерите, чак след като станаха тези проблеми с Томас Кук. До сега се говореше само за ресторантьори, за музика по плажа и така нататък, което абсолютно е неправилно. А Министерството на туризма има достатъчно лостове. Тя има връзка с външните министерства, има с различните агенции по света, така че всичките тези индикации, които идват от всички страни, тя трябваше да ги обобщи и да предупреди, че има наистина проблем, да се внимава с записванията. Записванията за следващото лято вече са направени и всички договори, които бяха подписани с Томас Кук, отпадат. Хотелиерите са принудени да търсят нови туроператори и туристи, за да си запълнят легловата база. Във връзка с това Николчев прогнозира, че се очаква слаб летен туристически сезон. В неделя пък стана ясно, че Сдружението Клуб на хотелиера в Несебър поиска оставката на министъра на туризма Николина Ангелкова заради случая с Томас Кук.